Така, вчера направихме отгоре до долу по синя, червено-синя. Сега ще пробваме да направим отгоре до долу по червена. Да видим, тук сме на 2670 метра или нещо подобно. Горе има глетчер. Тук има едно равно местенце. Около едно езерце. Пълно е с такива езерца тук. Дори не им обръщат внимание. Австрийците дори не спират да ги снимат. Вчера тук дори имаше някакви лодчици. Или... Айде. През Роки. Червената пътека. Ако е спичещо с вързани крака, както съм аз. Чакво трябва да белгваш, за да не паднеш в долината. Въобще е неприятно. Попаде.
e-bike. 140 мм ход, това е малко дрънка. Не е много подходящ за този терен, но става. Аз съм единствения с пет отразители тук на колелото, на спиците. И със стойка за фенери и звънче. Се затвори. Всички! Червената за първи път. Я карам сам. Супер универсалната електричка. Само да не спукаме гума от много хваляне. Ще тук не ми се сменя гума на 2500. Този трейл е спонсориран от Schwalbe и Maxxis. Това на шега. Thank you.
копчета ме така ми измогяват. Време се подлъгвам да седна. Скочина, обаче тук не е засяда. Много камъняк.
продължаваме напред. Трябва външните завои. Много ме напрягат там го разкол, защото инстинктивно намалям. А вилажите са окей. Бачайте я. Ей като той над моя свърчиш на долния ред. Вече ги направили с бугунки да не вземе с боли.
сила. Второ скоча. Ето вече много му идва, почна с крибуца. Ухо.
те е направил на земята. Също с копчето. Продължаваме напред. Да, бе, що имаме червено, значи се купи. Clear.
от лифта изглеждаше много по-малко. Yes. Coming. There's a voice in our past to next to the park. Защото съм бил мъчек.